Модел на Wave метал детектор с автоматичен грунт баланс, автоматична дискриминация по време на ход, с една дума пълен автомат. Този модел в момента е изработен с 26,5 см антена, като по желание на клиента се изработват 32 см и 38 см антена. По-големия диаметър антена, при тях дълбочината на откриване на предмети е по-голяма, но за монетите е минимална разликата в дълбочините. Не повече от 5 до 10 см, в зависимост от големината на монетата, като от 5 до 10 см права разлика, съпоставям 38 см спрямо 28 см антена. Сега ще ви покажа диаметъра на антената. Не ще да фокусира. – 26,5. Изкопали сме дупка в земята, понеже почвата е много суха, много трудно се копае. С дълбочина 23 см. Това ще започнем. Значи в момента апаратът е настроен, даде нова чувствителност, няма влияние на земята. С този потенциометър регулираме дълбочината на дискриминация, т.е. отделяне на желязото от цвета. Изкопали сме дупката, покажи дупката сега, и минаваме. Ето. Няма влияние на дупката, няма дупков ефект. Ето е монетата сега. Да видите, че апарата работи. Ето, няма дупков ефект. Ето и чима, който сме извадили от дупката. В него няма нищо, не реагира апарата. Така. Пускаме монетата в дупката. И минаваме с апарата. Изваждаме монетата отдолу и няма никой. Ето, поставяме пак. Тук имам метал. Ставяме пак монетата. Така. Наличие на метал. Сега ще взема чима и ще го сложа на мястото си. Пак предварително ще ви покажа, че няма никой на него. Няма никой. Поставям го на мястото и имаме индикация на метал. Така. Цветният метал индикира чрез, само да извадя монетата, с хубав сигнал. Ето. Това е монета 18 мм диаметър. Така. Черният метал индикира с припукване. Ето. Или въобще не го чува. Въобще не го чува. Ето.
медна ламарина. Поставяме черния метал в дупката. Припуква го. А цвета, монетата, и дава хубав сигнал. Сега поставяме в чима ето монета. Като това е тест с най-малката антена 26,5, която се равнява по дълбочина на откриване на 28 см антена. Много добре работи на уроден терен при силно минерализирани почви.